Тя има повече смелост от мъжете. Не пипай жената! Тя води протестите срещу COVID ограниченията в Бургас. Браво! Тя разкри изтеклите срокове на ваксините. Не, напротив, ще го снимам. Тя се изправи лице в лице с президента. Тя задава неудобните въпроси. Въпросът ми сега е защо тъпахте българската конституция и защо предавахте българския народ. Тя свали украинското знаме от българската църква. Тя винаги им казва в лицата, че са лицемери и национални предатели. 70% от хората в тази зала сте абсолютни лицемери. Вие, мазоли, по ръцете никога не сте имали и потна вода никога не сте пили. Тя е майка, но тя е и герой. Тя се бори за всички нас. Аз гласувам за нея от 3 години и ще продължа да го правя. Докато се бори тя, ще се боря и аз. Защото заедно можем всичко. Тя е Звезделина Каравелова.